Awkward Silence. Здравейте хора, аз съм Диоди и добре дошли в моя пореден епизод на играта Happy Wheels, в която ние играем игра направени за мен. Какво? Нива играем? Какво? Нива направени за мен. Добре, от третия път. Почваме от 28-ми, предния път изиграхме 27-ми първо. DNA Drop. Какво е DNA Drop? Диоди, this is one level made by me. Ай, стига. No joke. Love you. Enjoy. Добре, бате. Дай да видим с кой да играем с велосипедиста. Hello, this is my first level. Enjoy. Трябва да се метна най-вероятно. Я, кръка ми. А, кръка ми, кръка ми, кръка ми. Хуап, хуап, хуап. Шпагат, шпагат. А, ай, чуп се, крак. А, така. Ау, добре. Успях. Ух. Уау, този малкият къде падна отгоре ми, бе. Ух. Давай, давай, давай надолу. Аре, мини. Е, тук фейк стана. Чай да изберем друг характер. Този дето самята по-добре. Уху. Аре, пускай са. Уху. Уху. Не е на друга страна, брат. Не е на друга страна. Не е от тази страна. Вече разбрахме, че не съм минавал човек. Ех. Напред пътни. Напред пътни, бе. Уху. Бънк. Не. Не. Е. А. И. А. А. Човек. А. А, това е много трудно, е човек. Как го направя? Уичка! Уичка! Напред, напред, напред! А, така. Това е абсурд да се мини просто. Ти защо проли са да го миниш, като го направи то ниво, е Моис? То всеки път едно и също се случва. Не. Това е ниво. До тук бяхме с този ниво. Следващото ниво. Трол левел. Хм, от автора Dark Power BG. Така. Ай! Добре, трона ма, брат, признавам. Тронът съм. Тронът съм. Целя съм тронът. Трол. Дано ти хареса. Ми, ако ми хареса, ще ми хареса. Не играх вече по-долу, дома е. Ще гледам да убия, възможно, най-малко събратя от моите. Аре, ако един оцелеше е най-добре. Един да оцелее поне, моля ва. Е така, е така, е така, този беля ще мине отгоре. Аре. Аре, е, за малко да оцелее един. Нито един не оцеля. Един я само оцеля. Не пречи, следващото ниво е от Алекс. Алекс, 15 BG, тествано е. Добре, това ме е тествано, брат, велосипедиста. Хей, да, good and looking. Тествано е. Това ме е тествано. Той малкият ще вземе. Ей, последното нещо ма думна, човек. Последното нещо ма думна. Що ма думна последното нещо, аз не знам. Последното нещо, дед ма думна. Чайте, намаля малко звука. А! What? Сега квиз. Какво? Какво? А, какво беше това нещо, бромче? И там нещо спича много странно, е. Е, как ще ме оцелиш, значи? Сега, трябва да пуснем малкия, напред да... Оп, не бе, не, аз себе си пуснах, сега само малкия. Всички ме питате как да пуснем малкия, с контрол го пускате малкия. Тая пика, ако ма хвани още един път. Ей, по главата ли ще му дадеш още началото, е? Добре, малкия да ме пази отзади, това е вашата бронежилетка. Върни се назад, е! Добре, да кажем, че го минах. Да кажем, че го минах, не се върна назад. Как се боснах така? Ароган, Ароган, Ароган. Кафе той е Ароган. Здравей, дело, това е второто ми ниво. Сори, ако първото не ти е харесва, не може да се пише на български язик и избере колелото. Добре, защо не го локвате просто карактер? Пак късмет, и оттука трябва да така хоп! И оттука хоп! Демет! Готови ли си за много стрели, дело? Готов съм. Това не бяха много стрели. Финиш лайн! Йей! Финиш лайна, браво на дедака ми на едно ниво успешно или май повече от едно, ари ли? Следващото ниво от Дамбуш, версия втория, йо, дидо, друг квиз, този път по-голям, have fun, have fun, have fun. Така, 10 стотинки. Така, Hearthstone, release date for Windows. December 2014, март 2014, бро. Краката ми... Майко мила. Рип крак. How many legendary cards have Naxxramas? 4 само часа. 6! Ох, другия крак се щупи. The Legends of Explorer list for all regions. November 12, November... Ай, добре!
Не знам, човек. Ще рискувам с ноември 12. Дано съм познал. Фак, не познах. Хем държаше в тоя хора. Хем държаше в тъй, пак ми се чупят краката, защото то толкова високо се пада, че няма как да не се чупят краката просто. How many legendary? 6. Разбира се, са 6, аз това го помня. А вече няма кой да ми се чупи поне. Добре, поне това научихме, че 2013-та. Така е 13 ноември. Последен опит. Защо така ми се чупят краката, аз не знам. Но го беше направо да не се чупя, да. Хем е го направо и контроли и шифти, който и да държа. Който и да държа, всичко се чупи, братле. То няма как да не се чупи просто. То. Горната част на крака падна. Аз мога целя се разговя тук. Ако и сега оцелея, ще е много добре. Жив съм, жив съм. Where is the headquarters? New York United States, California United States, бро. Йей, минахме ачивментите. Минахме всичко. Дунг да дунг, дунг да дунг, don't move. Не мърда ми хора. Yes! Най-добре съм, видяхте ли? Без да докосна. Дидори. Дидо, това е 100% невъзможно. Постарай се и ще успееш. Що не 100% невъзможно, как ще се постарай да успея? Дидо, това е втория ми лео. Надявам се, защото няма поточе и не спирай Crazy Craft Place. Скузи, но... Всичко си има краища хора и след това нови начала. Така че... Какво от батко ви дидо реши? Това ще се случва! Сега така ма мина. Ааа, то се чупи така ли? Защо се чупи, момче? Той е фритикоптер. Може би е така, ако... Ууу, леко е. Глата му, видяхте ли кога да направи. Значи много ако се удари се чупи. Аха, разбрах. Видях мината. Това е малко... Малко странно ниво. Е така, ако продължавам да летя добре, ще е много добре. Аз взех да му стукам, е. Знам да ли виждате, има дедака много добър. Не! Само не! И тук. Така, стоп, иди навърха. Навърха. Трябва да прецениш кога не сниш. Взет сега! Сърцето ми пада надолу. Сърцето ми падна, значи сега много минах. Щом съм стигнал със сърцето, спешъл. Дидо, ти харесва, поздрави град Сливен. Кажи Сливен да идва или идва. Имам метака от Сливен, съм бил много пъти Сливен. Ох, пак ли сте си пуснали такива айкове задача? Добре, бро. Но да ми хареса. Локвайте си героите, бе, хора. Уху! Така, малкия, ще ме жив. Уууу, салто мортале. Двойно, тройно. Къде отидах? Все още съм жив. Добре, бях жив. Не знам. Оп, не е много добре така да правите. От мен да го знаете, ако играете то ниво, не са въртете много пъти нормални. Защото почва да боли махса. Сега. Трябва да внимавам. Ето. Така не се внимава, има мини долу. Не знам дали видях. Това ниво, какво е такова, бро? Малко е трудното ниво, е, братле. Браслето човек маняк. Ей, къде е финала? Искам да го мина това ниво. Трябва да го мина. Трябва да успея. Трябва да съм мощен. Трябва да съм дидоди. Почти главата ми стигна до там, значи се едно го минах. Така маната БГ. Дидо, това е първи ми лева, надявам се ти хареса, който... Хареса си, който си искаш герой, пожелавам ти да събереш 1 милиард субскайбър. Добре, знам, че 1 милиард, ама 1 милиард ста. Нали? Все пак 1 милиард ако събера. Което никога няма случи. Много добър, първи път, хой бутилка ром. Добре, ще пием, няма проблем. Имаме още някои 28. Май ще играем до 29 днес нивата, така че така съм решил. Боби 5533, здравей Боби, как е караш, приятелю? То тук не върви, е. Какво стана? Излетях, бе, хора. Излетях в небесата. Нещо тук не разбирам играта.
О, има гравитация. Какво се случва, бро? Какво е това ниво? Това ниво нещо е бъгаво. Impossible 88%. Как го изчисли, бе, човек? Как го изчисли ти 88? Там Angry Bird, ако не го виждате, by the way, на земята. Дизо, радвам се, че ще играеш, но казвам ти горе-долу е невъзможно. Добре. Трябва да играя с вертикоптера. Рамбо! Е! Мина го, ето го, мина го. Щом то слезе долу, значи го ме. Твърк файт! Не, само не е твърк файт! Само не е твърк файт! Challenge accepted and the dido. Лънк, лънк. Не, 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 вената печели на твърковите. Той е номер едно на твърковите. Аз такива прояви не мога да правя. Ето, победих! Победих! Вената победи! Вената победи! Здравей, живот, третото ми, няма се второто, ти е харесало и това ти хареса, пожелавам ти късмет, не избирай колелото. Добре, аз съм с колелото, момче. Ковай. И не избирай колелото. И не избирай колелото. Късмет, дидоди! Благодаря, господин, детни ти видях името. Благодаря ти много. Не мога да ма стрелни, же! Ковай, стрелна ма. Ей, вижте кой ми се подава от гащи, а? А? Що ме измами то се? What? Ей, момче, ще го запомня. Такива мошенци най-много обичам. Дето да се мислят за големи и накрая... Тук скачаме. Добре. In the D. Влезе тази стрела. О, а дай мина пак, къде не я видях. Къде си я замаскирал с минала, човеченце? Човеченце такова малко. Защо си замаскирал така мината? Леко, леко. Леко, дедак. Знам, че боли, дедак. Добре, той спря да стреля този накрая. Аз усех, че безкрайно стреля тя. Как оцелях, не знам, сега ще съм бавничък. Казах, ще съм бавничък. Така. Не знам дали видяхте колко бях близо до фела, но... Не фелнах. Bottle Run Hard. Дедак, от SGBGMG интеграл. Надявам се, Лева, да ти хареса. Може да ти стори малко трябва, но е възможен. Успех, продължавай се така да се забавляваш. Разбира се, как не аз забавлявам. You must... Finish. Please leave a rating. What? Назад не трябва ти ли ме? What? Как назад не ще направи Battle Run? А, човек! Ти нещо се объркал Battle Run. Виж къде ме пуска. Сигурно трябва да се дунна така и после обратно. Не, е сериозно, човек. Аз дори не мога да избирам... Обясни ми как да го мина това ниво. Викаш, че... Че е възможно, ама... Аз така като гледам, не е възможно. Между къде стигам? Това е максимум, по който мога да стигна. Нещо, братле, тук не е на хода. You must... Не, момче, не става, братле. Не става, човек. Човеченце. Толкова сбежда този ботълра, нещо е бъгнат. 100% е impossible, да много ти хареса. Това не много ти харесам, трябва да го миниш с колелото, много ме кефиш, желая ти късмет, кефиш, ма много джигъл, мигъл, гъл, мигъл, бе, джигалига, лелю. Здравей, това е моето ниво с няколко изпитания. Трябва да ги миниш с колелото, моля, пробвай се да стигнеш до края, много ме кефиш, късмет ти. Първо изпитание, трябва да миниш от тук без да умреш. Окей. Ето не умрях. А малки умря, това не събрани, че съм умрял аз, нали? Второ с Ф. Добро, добре е второ с Ф. Ф с второ, второ. Аре бе. Тук май си го направил много високо, брат. А така, да минеш без капроните, без да те оцеля. Да, бе. Да, братле. Да. А да не съм някакъв ненормалник. Чай, малки, а така. Малкото краченце си фръкна. Малкото кръченце се фръкна. Последен опит правя на той ниво, много трудно, човек. Той ниво, много трудно, човек. Той ниво, много трудно. Тия харпуни там най-много ги мразя. Байдове, ако правите нива, искате да ги мразя, слагайте много харпуни, защото те са много балансирани, тия харпуни, не за друго. Дидос Маш Лео. Това е предпоследното ниво за днес. Предпоследното ниво за днес. Автор, The Dark Power BG. От тебе вече играхме едно ниво, братле. Ще играем с дядката. Това е странен свят. Да, те са много добре. Добре тогава.
Е така. Така. Излетнявано, излетнявано. Излетнах. А трябва да обера стотинките за да спечеля. Добре, искам да играя с то с дядката, не знам защо. Е така, хоп, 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 хоп. Перфектен баланс, драги дами и господа, на вашите екрани, така. Дун, дун, дун. 21 от 24, това е добре, доста добре, доста добре. И последен епизод за днес, хубави хора, да видим от Power 64 BG, разбий ги. Ще разбием, виждам, тук е ускорители, мускорители. Трудно ниво, това беше най-трудното ниво за днес. Давам ми ти 5 звезди за трудност. Така хора, понеже има супер много нива, още мисля да почна през ден да качам на тая поредица. Защото имам тази страница и още една страница и още 20 нива. Следващия път продължаваме с 30 януари напред. И да се надявам да играем до 31 януари, да мога да наваксам с епизодите. Благодаря ви страшно много, че ги правите. Надявам се да ви забавлявам като ги играя. Аз сигурно се забавлявам. И да, до следващия път. Ахой, ако ви е харесал епизодът, трошете лайк бутона.